Здравейте! Вчера сготвих пилешки бутчета с ориз на фурна. Ето тук се виждат бутчетата. Ето това е ориза. В него съм сложила домати, ронена, чубрица. Ето го и последното бутче. Ето като си намидете хапнал. Бутчетата ги сложих в тавата да се изпечат, като им сложих вода, олио не съм слагала, защото ориза го запържих отделно с лук, добавих там ронената чубрица, едно картофче беше се заделило. Сложих и него, сложих и доматите. Добавих вода да се посвари. И после го добавих в фурната. Да се доизпече. Ако ви е харесало видеото, сложете лайк, коментирайте и се абонирайте за YouTube канала ми. До нови срещи!